Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването дискусионно студио на телевизия СКАТА. В студиото е господин Иван Сотиров от Достоинство, отговорност, морал, съкратено дом. Това е сдружение, гражданска организация. Здравейте, господин Сотиров! Здравейте! Щях да кажа и като завалята цяла неделя, но всъщност друго трябва да ви попитам. И като започнахме да продължаваме промяната, да пазаруването продължи, плащаме за почтеност постове и пари, какво чудо в крайна сметка се натъкнахме в опитите си, както се казва, да съборим системата. Еми, тази война, която сега наблюдаваме между две от партиите в управляващата коалиция, по същество това е едно самоубийствено поведение, което водят и двете партии. И като цяло те разрушават цялата легенда, която бяха създали около себе си, защото те самите отвътре се обвиняват в неща, в които доскоро обвиняваха ГЕРБ и, нали, те се явиха с идеята да бъдат изчегъртани тези практики, да бъде изчегъртан ГЕРБ. Всъщност, виждаме, че те с такава страст се чегъртат помежду си. И това ще доведе до много тежки репутационни щети за двете организации. Знаете ли, честно казано, въобще не ми пука за репутационните щети нито на тези две организации, нито на ГЕРБ. Не, това срива държавата. Това срива държавата. Изпреварихте ми въпроса. Това налива вода в мелницата на президента, който се опитва да черпи ресурси и властови правомощия, които не са регламентирани в Конституцията, разчитайки на срива на авторитета на парламента и на партиите и на партийната система. И как му налива вода, когато при този първо хаос... и двете партии, извинете, да. Първо и двете партии го подкрепиха, много явно, твърдо застанаха зад него. Втора, едната от тях е дори на практика създадена от него. Той е бабула на раждането и каза, че ако има, цитирам буквално господин Радев, ако има повече министър като Кирил Петков, България ще изглежда другояче. Е, България вече изглежда другояче. Толкова нелепо и смешно не е изглеждала, аз не си спомням от кога. Дори по времето на Виденов не е било така. Не говорим за Борисов и това е така, но в България има една практика, която за съжаление така дава добри резултати за тия, които реализират. Тя иначе е порочна практика. Да се разчита на късата памет на българина и политици, които са участвали в определени решения, след това да се явят като някакви странични наблюдатели. Той, Радев, беше издигнат първият мандат от БСП и ДПС. От ДПС беше издигнат. Това не му пречи след това да е голям борец срещу мафията, срещу олигархията, срещу модела ДПС. А целият този мутренско-олигархичен десарски модел, той е създаден двете партии, които са в основата на целият този корупционен модел в страната, срещу който всички заявяват, че се борят. Генезисът е БСП и ДПС. Те са най-статуковите партии и са най-тясно свързани с този модел, срещу който всички се борят. И виждаме, че Радев се опитва вече от поне от половин година да се разграничава, да се явява критик, коректив. И моето опасение е, че този номер пак може да мине. А и никой сега не се занимава с него, той се е покрил. Разбира се, една криза, ако се развие до край, се стигне до предсрочни избори, и за него няма да е много добре, защото според мен неговите планове са да се предизвикат предсрочни избори. Очевидно е, че той работи за... че отношенията между него и Кирил Петков не са добри, управляващата конфигурация и Корнелия Нинова. Но като цяло разчетите на Радев по-скоро говорят за това, че той чака това правителство и тази управляваща коалиция да обере всички негативи от кризите, защото освен тяхната некомпетентност има и обективни фактори, които ще доведат до много сериозни негативи. И чак след това той да поема нещата в свои ръце, като спасител, като човек, който изкарва нещата от кризата, защото сега служебно правителство или серия от служебни правителства, с каквито имахме миналата година, ще върнат отговорността и топката в неговото поле. Едно е да стоиш отстрани да критикуваш, друго е ти да си основният носител на отговорността за управлението. Аз пак повтарям, че създателят на тази коалиция всъщност се казва Румен Радев. Да, това трябва да се повтаря, но въпросът е, че той ще се опитва да бяга. Ние имаме... Погледнете сега, например... Посолствата... Айде, продължаваме промяната със сравнително по-нови играчи, въпреки че те се опитват така се да са изненадани от това, което се случва. Но погледнете Демократична България, която преди беше реформаторски блок, попреди като ДСБ.
те погледнато почти няма, не почти, ми те са всички партии, срещу които плюха, срещу които ги кълняха, бяха в коалиции, в колаборации. Искате ли да се върнем обаче на корупцията? Ако трябва да се върнем на Борисов, те, още когато беше издигнат на частичните избори за кмет, говориха, че бил мутра, че бил еди какво си, след това не им попречи да се коалират с него. Като се коалираха с него, той вече стана така много полезен фактор. След това пак изкараха. Значи, те са като някакви раздавачи на индулгенции, като някакъв сапун за миене на репутации. Щом се коалираш с тях, представяш да бъдеш мутра, мафиот, чалгаджи и така нататък. След това, като напуснеш коалицията с тях, ставаш мутра, чалгаджи, мафиот. След това, ако се коалираш с тях, пак ставаш добър и част от коалицията за борба с тия неща. Не да изчерпим, а да си продължим темата, да завършим изказването на темата с корупцията, преди да се занимаваме с тези интересни политически субекти. Но като сте подкарали с политическите партии, наистина нека да започнем с най-голямата парламентарна в момента. Продължаваме промяната. Те спечелиха доверие. Сега някой казва, че и машините играли роля, но така или иначе спечелиха и без машините доста доверие. Благодарение на това, че бяха млади, усмихнати, промотирани мощни от президента, кръговите около президента и медиите свързани с президента, но и с Демократична България. Но основно, защото през цялото време те играеха ролята на някакви нови, честни, снежно-бели борци срещу корупцията. Аз изпомням господин Кирил Петков, преди да избухне скандала му с канадското му гражданство, първата му работа беше да източи един езовир и да се снима на него, за да покаже какъв борец срещу корупцията е. Още тогава, не трябваше ли още тогава, както и в случая с гражданството, както и в случая после и с поредица от такива фактори, не трябваше ли още тогава на милият и винаги прав български избирател да им светне една червена лампичка? Ти не можеш да се бориш срещу едно грозно явление, като корупцията и авторитарния начин на управление от страна Борисов и всичко останало, в което го обвиняваха с право или без право, когато си служиш със същите методи, че даже понякога и още по-скандални. Що за нещо е това да ми обясняваш какви герои са тези, които се опитваш да напазаруваш сега? Сега, когато въпроса... има натрупване, значи при Борисов има за 12 години натрупване на определени негативи. Когато се явява някой нов, дори да направи една-две грешки, простъпки, дори груби като нарушение на конституцията, което аз смятам, че не трябва да се адмирират, но нагласата, психиката на избирателите е такава, че те са склонни да прощават определен период и по няколко грешки, докато не се получи натрупване. И тук, в крайна сметка, хората избират между това, което е налично на терена. Те нямат идеален вариант. Всеки мечтае за някаква идеална политическа партия или лидери. Обаче такива няма. Появяват се реалности на терен и ти избираш кое е по-приемливо с всичките му плюсови и минуси. Въпросът е, че те сега ще си вадат. Виждаме, това е в една правова държава. Хора, които до вчера са управлявали, си вадат едни други, сами си разказват кой на кой какво е предлагал, как е предлагал. Това са съставомерни неща, те са противоконституционни. Виждаме включително ли опит за натиск, за пазаруване на народни представители и какви ли не други неща се говорят, включително се тиражират от определени кръгове от управляващите, че една от партиите с запис на заповед си обвързвала депутатите, защото генезисът на това, което се случва, сега гледам някои хора и то така, които през годините мислят, че имат известен опит и би трябвало да са адекватни, били очудени, че проектът на Слави Трифонов бил едноличен. Еми това и децата го виждат, че тази партия е създадена около авторитета, популярността на един човек. Така както възникна ГЕРБ. Партията на Кирил и Асен, тя е, каква е? Двулична. Двулична е тя. Има двама, да, две лица. Две лица. Слави Трифонов е едноличен, както и Бойко, да, Борисов, а пък това, тази тя, партия е, да, двулична. По-демократична, двулична. Те там дори няма партия. Има двама души, които дори нямат, сега май направиха някаква партия, но те възникнаха двама души, които си събраха там през някакви други партии. Вижте, вие сте много вежда в политиката. Много дълго време сте се занимавали. Значи, когато създаваш такава хавра,
Точно защото съм се занимавал, аз знам колко е трудно, как се прави селекция. Партии с традиции, които си познават хората, познават структурите, имат хора по места, чрез които да мине една процедура да си огледат кандидатите. Как въпреки това се допускат много грешки, как във времето се получава. Ти трябва да поработиш известно време, за да си изградиш елит от хора, които са проверени, на които знаеш доколко можеш да разчиташ, да държат някакво доверие. Всички тези партии, които се създават за по един-два месеца, то е ясно, че събираш хора по най-различни схеми. Освен това, за да ти обезпечат медийно, защото ясно кой държи големите медии. Кой? Олигархичните кръгове. За да можеш ти да направиш един проект... Чакайте, сега искате да ви кажете, че тези олигархични кръгове... И те си редат листите. Промотираха няма толкова мощно бят. Кирил и Асен и тяхната още не създадена партия. А пък Кирил и Асен ще се борят срещу тези олигархични кръгове. Това ли се опитвате да ви кажете? Това заявиха. Ма вижте, и партията на Слави Трифонов, и партията на Кирил и Асен, всички тези партии, които се появяват, няма как в България. Значи, президента каза, че тази държава е завладяна от олигархите. Управляващите казват, че държавата е завладена от олигархите. Опозицията казва, че държавата е завладена от олигархите. Айде, опозицията има резон, те, въпреки че те до вчера бяха също част от тази държава, завладена от олигархите. Да, всички. И те се сами признават, че са продукт на олигархите. Няма как в една държава, която се владее от олигархите, ти да станеш премиер, президент и така нататък, ако не си благословен от олигархите. И за да си задава те, своята наглост и цинизъм не си дават сметка, че те сами, става този от там има един Божанков Ликъв от БСП, вика държавата се управлява от олигархите. Че ти си от управляващата партия, вие управлявате държавата. Значи ти си прави самопризнание, че си продукт на олигархите. Държавата държи медиите, държавата държи институциите, изведнъж се явява някакъв звезден принц, и тази олигархия била много слаба и много либерална. Сега партията на Слави Трифонов била зад кулисието на мафията и изведнъж се оказва, че ти на тази партия, на зад кулисието и мафията, хоп, можеш да стигнеш 12 депутата, така да си ги напазруваш от мафията. Как става? Как мафията е толкова небрежна в България, че те 30 години определени кръгове редат пасианс? Значи, понеже тези партии, те затова се получават такива разнобой. Ти получаваш подкреп от различни корпоративни кръгове. И когато те започнат да се бият във властта за различни лобита, то виждаме за какво е битката. За какво е? Битката е за сфери на влияние и за разпределяне на баницата. Затова винаги съм казвал. Искате да кажете това, за пари? За пари е битката. За много пари? За пари. Сега, видя се в самите разправи между тях, че опита да ги облечат в някакви принципни... Че има някаква принципна политическа... Борба с корупцията, Македония... И не се борят с корупциите, Македония, Русия... Какво ли не намесиха? Но се вижда, че в крайна сметка битката опира до разпределяне на баницата и сфери на влияние. Аз затова винаги съм казал, борбата с корупцията е оттегляне на държавата от разпределяне на ресурсите. Това винаги държавата разпределя някакви неща, но колкото по-малко, защото корупцията нараства експоненциално, тя не е право пропорционална на наместа на държавата в частния бизнес, в разпределението на ресурсите. Защото има една критична маса, когато вече държавата няма никаква възможност да бъде контролирана, когато тя започне с едно свръхразпределение. Минахме ли тази граница? Мината е отдавна тази граница. Ние сега имаме рекорд по отношение на разпределение на част от брутния вътрешен продукт за целия преход. Това е най-лявото управление и това ще се засилва. И сега покрай излизането на Има такъв народ, защото с всичките си минуси, те поне имаха някакви по-десни нюанси. БСП, непрекъснато, зависимостта на управляващата конфигурация от БСП ще става още по-силна. Искам да ви задам един въпрос. А БСП непрекъснато тласка нещата към все по-голямо преразпределение. Те са специалисти. Може ли това да задам въпрос? Да. Който се опитвам трябва да задам. Тъй като говорихме за партии, вие говорихте за разрастването на държавата и все по-левичарско управление. Та вие сте опитен в политиката човек. Успяхте ли да разберете всъщност каква програма и каква обща идеологическа така постройка има в Продължаваме промяната? Или в Има такъв народ? Значи те още в тяхната предизборна програма заложиха тези намерения. Те тук не излъгаха. Те заложиха свръхдържавата още в предизборната си програма. Прочетете им това кратко така с много лозунги, насяга почваше с нулева корупция, но те още там заложиха
тази свръхнамеса на държавата. Те дори искаха да създадат една мега икономическа структура, която сега там от този Лорер ли как се ръководи. Единственото, което се получи, е, че поради коалицията с БСП там разделиха тази мега структура, като дадоха икономическото министерство на Нинова. Демек, четворната коалиция малко диверсифицира централизацията. Иначе първоначалният замисъл беше да вкарат банката за развитие, всички институции, работи и да създадат една мега икономическа структура, с която да има мега преразпределение и то от определени кръгове. Това е корупционно намерение. Значи борбата с корупцията става по този начин. Иначе другото е комунистическата практика. Ще създадем пълен контрол на държавата, държавата ще участва навсякъде и на всеки ще му сложим по един партиен секретар и един от държавна сигурност или стопанска милиция, както имаш тогава, да контролират. Е, те не сложиха Бойко Рашков. И този Бойко Рашков нищо. Те сега се чудят как да... Хайде сега да погледнем Има такъв народ, защото аз си спомням, че съм гледал ваше участие, което не е укор към вас. Когато ставаше въпрос за референдума, за мажоритарната избирателна система и така нататък, при Слави Трифонов тогава го даваха в голяма телевизия, не беше в 7-8. Някой помни ли всъщност, според вас, от българските избиратели, включително тези, които на времето гласуваха и дадоха като първа сила Слави Трифонов на неговата партия, Има такъв народ. Някой помни ли защо Слави Трифонов влиза в политиката или поне защо той обяви кръга около него, тесния кръг сценаристи, обявиха, че ето насега влизаме в политиката. Помни ли някой? Да. Той... А вие помните? Не само, че помна. Аз участвах в тази битка, защото тя ми е битка от началото, може да се провери. Аз още от 90-та година, когато влезнах в политиката, създахме партия, заложихме мажоритарна система, дори за двукамерен парламент говорихме, когато сега започва да се говори, защото този... Но това е друга дълга тема, да не се отклоняваме. Той създаде партии, така го прокламира, за да въведат мажоритарната система. И той сега бере плодовете на своят безпринципен компромис, че те забравиха за мажоритарната система. Те имаха уникална възможност, когато ГЕРБ им предложиха серви, независимо с какви задни мисли, естествено, че ГЕРБ си търсиха свой интерес, но той имаше уникалната възможност, това, което направи, защото е похвално, че те направиха един референдум и поставих един въпрос, срещу който работеше цялото статукво, който според мен ще преформатира цялата политическа система. Няма как да имаш еднолични партии, ако имаш мажоритарна система. Няма как да подредиш 240 протежета и те мажоритарно да се класират. Това е невъзможно. Освен мажоритарна система, какви бяха другите точки, помните ли? Другите точки за мен поне не са толкова съществените. В общи линии за субсидията поне там се издържаха на думата. Отказаха се като партия от субсидията. Нещо, което Копейкин не направи. Той излъга. Ако си спомняте... Не познавам кой е този човек, когато споменавате като Копейкин. На Възраждане, шефа. Ами, не знам. Аз не подкрепям вашите думи, защото знам, че той налита... Някакси се разпознава под този прякор и налита на бой. Така ли? Да. И добре. Просто аз не се казвам Марешки. Не, че не бих могъл да е така, но не се казвам Марешки. Да. И липсва Марешки на този парламент, липсва Марешки. Очевидно, да, в това отношение е силно липсва. Отношение, да, липсва Марешки. Но не започна ли голямата подмяна още от там? Както е от отказа на Слави Трифонов, понеже до сега говорихме за опонентите му, враговете му. Това, срещу което се бореше, за което заложи, беше правилно, понеже отстъпи, той сега има възмездие на това. Когато вкарваш депутати така, с щайгата в парламента, на куп ти ги пазаруват на куп след това. Еми те мажоритарни щяха да ги пазаруват. Мажоритарни, по-трудно. Плюс това мажоритарният, значи мажоритарният народен представител, той има самочувствието, че е получил подкрепа от хората и той се бори за доверието на място. Него не му трябва да прелита от партия в партия, днеска да го сложи Слави Трифонов, утре Кирил Петков, други ден еди кой си. Искате да кажете, че както тази дволична партия, както я нарекохте, Продължаваме промяната, е много неясна конструкция, пълна с неясни лица, които служат на общо взето доста левичарски интерес под лозунга за корупцията, но създават условия за още по-голяма корупция. Това са ваши думи, нали? Да. По същия начин Слави Трифонов на практика тежко излага избирателите, сега може би и самия себе си. Това не беше компромис, това си беше директна лъжа. Той се отказа от това, заради което твърдеше, че влиза в политиката. И вижте, в политиката хората трябва да съдят. Защото с тия битовизми, с които се занимават и така нататък, вадене на листчета. Това е липса на дефицит, политическо говорене, политическа визия и политическа оценка. Политиците трябва да бъдат съдени не за разни битови въпроси. Те също са важни, но са друго измерени, а за техните политически действия. Най-голямата корупция в политиката е да излъжеш избирателите. Да подмениш волята на избирателите.
Значи, когато влизаш с пропорционална листа, да, ако не си съгласен с партийното ръководство, се дърпаш и не пускаш партията. Защото хубав лош Слави Трифонов ги е вкарал с личният си авторитет и ти си приел тия правила на играта. Както едно време царя ги вкара, след това Борисов и така нататък. Това не са хора, които са влезнали мажоритарно със собствен авторитет, собствено име, да, ползваш партийна регистрация, но ти можеш да кажеш, мен са ме избрали пряко избирателите, аз отговарям пред тях. Разбрах ви. Тези хора, никой не им знае имената и няма да ги разбере на голяма част от тях, ако никой нямаше да попадна в парламента, пребори се, попадни и тогава се прави на... Защото ти измамваш избирателите. Те са гласували за тази партия с този лидер, основно за този лидер. И когато ти напуснеш партията и преминеш, това е измама. Разбрах ви, господин Сотиров, и понеже вие сам започнахте този разговор. Да. Разговор за вечно изненадането от това какво се случва от Демократична България. Разговор за ролята на БСП в това управление. Ще го продължим разговора, но след мъничко предстоят кратките новини, така е по програма и веднага след това продължаваме разговора.